въпроси. Ще ви помоля да ги задаваме бързо, за да не за да останем в добрия ритъм. Става ли ясно там, ако човек иска да стане добър в астрологизирането, дали трябва да си набавя по-точни данни или все пак има някакво изкуствено тълкуване, което също участва в това да направиш добра астрологическа акция, така да има. Това е както въпрос за знаене, което прави да бъде астролог. Точните данни, добрите сметки или са това? Няколко сайта ти трябва. Моля? Няколко сайта ти трябва. Пита за него време. Няколко сайта. Сайта. Добре, чува си те. Благодаря, това ми е въпрос. Да, става ясно, но тук ще трябва да използвам астрологически жаргон. Има различни техники на изчисления, различни техники на интерпретация. Те са много точно формирани. Т.е. надежда за психологизиране на нещата липсва в романтичната астрология. Съвременната астрология е по-така подвластна на психоанализата, доколкото съм се запознавала, но античната астрология е изключително точно детерминираща, работи с строги математически модели. Така че кой знае каква интерпретация сложна от наша гледна точка е присъща по-скоро на съвременната астрология, отколкото на това, което пише Вероник Матерн, там нещата са точни и ясно, и всичко е въпрос на логическо. Да, въпрос. Дали се дават предписания за, как да кажа, за избягване на този вселенски детерминизъм в съчинението? Тоест, ако луната на човека е в такъв дом, че той е престъпно отношение, дали по някакъв начин може да не стане? Да. Да. Не. Да, не. И доцент точно. Добре, но аз тогава се задавам въпроса, дали мога тогава един астролог да отиде като свидетел в съда и да защитава един престъпник, тогава мисля, че той не е могъл да бъде престъпник, че положение, че наистина е убеден. Какво е че се самият свидетел, който показва, че някой престъпник е достатъчно уличаващ само себе си, а не оправдаващ. Но той човек не е виновен, просто просто. Така е. Аз имам по-скоро коментар, предложение, което също ще направи на общото събрание за автора, към който ни води днешната дискусия, първо по отношение на геометрията и аритметиката, после по отношение на граматиката, сега по отношение на астрономията и астрологията, защото наистина неопровержим факт е, че астрологията нахлува в гръцкия свят с смъртта на Александър Македонски и много бързото разпространение на стоицизма с идеята за космическата силова теория и за това, че Богът е проная и хеймърнение, че всичко е свързано. Иначе преди това се говори за астрология, но си има предвид също знанието за небесните светила, за небесните явления. До Аристотел няма нито един гръцки философ, който да вярва в това, което е измислено на седне и до ден днешно се нарича астрология. И всъщност, понеже не чух целият доклад на професор Делчев, искам да кажа, че е много добре изяснено, че много голяма част от учените, които са занимавали с астрономия, математика, физика и химия, действително някои от тях са били склонни към това астрологически обяснения, но под други са били съвсем тресли и неподгласни на такива схващания. А впрочем това, което постави доцент Делчев като възражение за това, че някой по волята на звездите е бил престъпник и така нататък, това е едно от възражението на Августин. Да, защото нали, всъщност астрологията е много критикувана от Августин Блаженни. И струва
това беше, да, че това беше едно от множеството критични изказвания на секс-компирик срещу астрономията и астрологията. И като стигне до секс-компирик да кажа, че като един много трест, критичен, безмилостен съдник на всичко, което е казано до този момент и от граматиката, и от геометрията, и от аритметиката, и от астрономията, следващото година може да говорим за неговото съчинение, защото според него, разбира се, че и геометрията, и аритметиката, да не говорим за граматиката, не са науки, защото той казва, ето тук, нито едно от тези знания всъщност не ни предлага истински понятия, истински определения. Да, и предложението те първо ще го обсъдим. Да, за този въпрос. При мен възникнаха някакви такива далечни спомени, че на някакво събитие в катедра класическа филология Николай Шарапов, струва ми се, представи един епиграфски паметник на античен хороскоп. И там той застъпваше тезата, че се говори по същия обичаен общ начин за всичко. Той изказа, той допусна, че и тогава и сега астрологията е много нагласена история, а от този доклад разбрахме, че тя се основава на много точни математически схеми, които се прилагат и резултатът е ясен. Не знам дали вие се спомняте това, което и аз. Или е било вече много далече във времето и не. Може би е било публикувано, аз ще потърся това. Други въпроси? Само едно изказване има. Да. Има време за едно изказване. Аз искам да попитам колежката, която сега чете. Доцент Георгиева. Да. Дали вие сте попадали на трудове, които твърдят, че има две направления в сващането и в стоицизма, и в астрологията, и даже при Александър Афродизински, връзка с търпуването детерминацията, която допуска свободата на човешката воля, като съпричиняваш фактор на личната съдба. Защото известно е, че има и предвид на съставане на лош хороскоп, понякога има умели астролози, които казват на този, който носи, нали, тази съдба, как би могъл да е заобиколи и да се спаси от захласващата до опасност. Подобно на въпроси на... Да. Така че предвид на това, което после и при Боеци има за свободата, познанията глава, за текста на философите, така че въз основа на тези философии Александър Афродизински, Боеци и онези астролози, дори Пико де ла Мирандола, който е писал против астролозите, те самите му отправят един подробен хороскоп, който му предсказва, че ще умре, младил какво ще умре. Но други му казват, как да се предпазва, да спи в бяла стая, не знам си къде да отиде да живее, да си всеки леди, какво сега искат да заобиколи своята съдба. Той не ги послушва, не спи в бяла стая, не живее никъде си и наистина умира от този отпад млад и от този отпад, който казва, че ще умре. Точно тази група астролози, философи и така нататък, вие и бихте ли казали нещо тази посока? Да, разбира се, вие посочихте много дълъг хронологически интервал. Астрологията, разбира се развива дори в това отношение, в отношение на свободния избор. Все по-в полза на свободния избор. Но колкото по-назад, примерно в текстовете, толкова повече липсва свободния избор и толкова повече детерминалността и неизбежността на хронологическия хороскопа са по-силни. Но, например, през Ренесанса, Василий Фичин или разни други автори на астрологически и мистични текстове са повече привърженици на това как да избегнем нещо с различни магически ритуали и така нататък. Съвременната астрология изцяло залага на това отработване, се казва, на лошите аспекти по някакви начини, чрез психологически съвети и психоанализа най-вече, и Карл Густав Юнг знаем, че работи много с архетиповете, които са на астрологическо
също, но колкото по-назад във времето отиваме, толкова по-силен детерминизъм. Ренесанса, дори през средновековието, когато процветява пак по някакъв начин социологията, пак имаме доста силен детерминизъм. От ренесанса нататък, като че ли либерал-арбитриум започва вече да се процветява. Благодаря ви. Благодаря ви за изказванията, за докладите, за реакциите. Мисля, че е време за финални думи за днешното заседание. Да, да, но за днес да преминем към втория етап. Добре, в такъв случай, да. Аруко, да. По покана на Аруко, заповядайте на чаша ви. Преди още по-сериозните неща. А който желая да